на сите, почитувани колеги, почитувана общинска администрация, почитувани слушатели от медиумите, за основа на член 39 от Закона на локална самоуправа, служба на Вестната Република Македония, брой 5-2002, го доведено следното решение и свиквам 15-та редовна седмица на Словенската община на Девирката. За дневен ред за работа на ова седмица е го предлагам. Точка брой 1. Предлог одлука за утвърдуване на нацрт план изпълнение и допълнуване на ЗУП за дел 12 подпад 2 община Девирката. Точка брой 2. Предлог одлука за гласуване на урбанистички проект с план за парцелация с номер на Е113, Вишински соларни фотоволтаични електрани, поставени на землище, къпа брой 21.2, къпа брой 21.11, къпа брой 21.12, къпа брой 232, къпа брой 239, къпа брой 230.10 и къпа брой 1208.1, катастърска община Бистрица, община Девирката. Точка брой 3. Предлог одлука за гласуване на одлуката за стипендиране на талентирани ученици за учебната 2002-2003 година. Предлог брой 4. Точка брой 4. Предлог програма за допълнуване на програмата за работа в областта на разполагането с оградъчно землище на собственост на Република Северна Македония от градчика на община Девирката за 2022 година. Точка брой 5. Предлог оперативен план за действуване в зимски условия на територия на община Девирката 2022-2023 година. Точка брой 6. Предлог заключок за усвоение на извършите и елаборат за процена на щета от временска непогода, град Запад община Девирката до месец юни 2022 година. Точка брой 7. Разгледуване на валяне на физически и правни лица. И точка брой 8. Съветнически пращания. Оставам на гласане дневния ред. Дали някой има коментари, дали има някакви допълнувания или нагласи. Зора, повече. Дневният ред е конкретно по-детайлно. Знам дека ја сме точката на тони за да ги използвате 3 години да скористите, значи да бъде горе 364, така нещо. И съветническите прашања, ја не знам зашто ми ставам съветническите прашања, барем да се изсетите от него или да малко по начин интересно. Видите, да момент завършно, точно да го изглежда първоначално, за да става точно. Кога се стави съветнически прашања, аз предпоставам на началните аптеки, трябва да биде тук за време на тази точка. Първият предлог, мислям дека е добър, да сме дали да се слагаме сигурно, да ги споим точката да влизам. Това значи дека точката брой 4 ще биде прочитана после точката подреден брой 2. Така? Так, 3-4 са. Съгласен, кой е за? Си кажете да изма на дневния ред. Дали друг това разбор? Не е разбор да гласен за дневния ред. Кой е за? 8 за. Дневният ред е усвоен. Пред да преминем на работа по точката от дневния ред, трябва да гласваме за усвояване на записника от удължаваната 14 седмица на Словенската община на Девирката. Дали някакви два разбора. Вие книгите не разбор, предлагам да гласам. Кой е за? 8 за. Освоено. Преминуваме на точката от дневния ред. Точка брой 1. Предлог одлука за утвърдуване на нацрт план изменение и допълнуване на ДУП за дел от блок 12 подпад 2 община Девирката. Давам сбор на ръководител по урбанизъм. Тони. Добър. В поставката за донесуване на детайлен урбанистически план, предите удължаване на явна анкета и явна презентация са потребни да се донесе одлука за утвърдуване на нацрт план. Това предлог одлука за утвърдуване на нацрт план се предвидва за изменение и допълнение на ДУП за дел от блок 12 подпад 2 в община Девирката. Повишението на обхватът и изнесло 1 хектар и границите на обхватът се улица 11 октомври от старата община до Новият мост, делът е обиколницата и улица Яна Сенданца. Накратко с този план се предвидва да се направят корекции, относно да се направи съгласуване на катастрските парцели с програмните парцели с цел да има по-добра развоя от градът.
два разговор. Относно първата точка. Никой не има разговор. Предлагам да гласуваме. По точка 2 предлагам колкото за отбудуване на назад план, измени до отбудуване на друг за дел блок 12 по квартал още не декаде. Кой е за? 8 за, точката се усвоява. Помилваме точка предлагам брой 2. Предлог Одлука за донесуване на урбанистички проект со план за парцелация со намера Е1 повършински солари фотоволтаични електрани, поставени на землищите на катастърски парцели. 27 плюс 2, 27 плюс 11, 27 плюс 12, 230 плюс 2, 230 плюс 9, 230 плюс 10 или 208 плюс 7, катастърски община Бистрица и община Великапия. Повторно замола Академика урбанизъм. Значи ова постъпка е във завършна фаза и е потребно донесуване на Одлука на Совета, за да се донесе логически проект. Овој логически проект се върши пред парцелация, односно намалуване от предходниот план, кој што имаше 4 градежни парцели и двојна градежна парцела и тоа со намена Е1.13 за површински соларни фотоволтаични електрани, поставени на земјиште. На катастърска парцела 27 плюс 2, 27 плюс 11, 27 плюс 12, 230 плюс 2, 230 плюс 9, 230 плюс 10 и 1208 плюс 7. Повършината на остатът е 10 към 8 хектари и е намената за фотоволтаика. Тя се найде на земјище, което има 4-та категория и не е обработено. Това се най-годна над село Бистрица. В село Бистрица. Добре. Точката определен брой 2. Дали някои от колегите съветници има спор? За? Я член на комисията за точка. Нека спорно за преки на четвърта категория землища, значи говорите за фотоволтаици. Иначе ме интересира, леки носи преки за администрация. Ова още е, значи ова и тоа дали двете ги спојуваме се го една или ова е посебно со спојување со парцели, така другите посебно со спојување парцели. Значи, вакви паралелни постъпки водим 3. Значи, едната е за село Куштово и две са точени постъпки за село Бистрица. Това е собствена посебна постъпка. На предходната седмица на Совет се донесе заедната локация за село Бистрици, а ова е втората локация. Значи, тия две локации са непосредно физически отвоени. Дали таа парцелација што направите повеќе и ова парцелација ќе пресат едната станица? Можно е, доколко ако е един инвеститор или има 20 инвеститори, тоа кој што би се сложил заедно да бъдат. Другото ми беше прашањето, значи, дорога суштина. Дали треба посебна дозвола од Министерството за животна средина за тие предпоставници, дали тоа стварање кој е промазано поле, колко тоа е чино на тие волтажи, така натаму, дали тоа за загрозување колко Значи, постулување на самата станица значи посебна документација за логическа документација за да се постави станица. Значи, тоа ќе оди со посебен на планот. Значи, ова е само оформување на граждана парцела. Доколку, значи, сигурно ќе има потреба, доколку има потреба од новата станица, значи ќе се води посебна поставка за постулување на новата станица и далековод, кој што ќе треба да ги поврзе по овие локации со станица. Дали за тоа треба да биде од Министерството за економија, Во сите поставки кои се водат за донесување на планови и проекти, се известуват и се даде податоци и информации треба од сите институции, а после и мислење. Значи, секој план пред да се донесе, да дојде да се носи одлука на Совет, ги има веќе предадено сите согласности и мислење. Како за овој план, така и за време во било кој план кој ќе се донесе. Значи, во самата поставка, во Законот за логическо планирање е предвидено сите институции, кои што се во државата да се
дадат податъци на информация, они са длъжни да дадат тия информации и когато се направи план от конечният план, се носи, повторно се поставя договор за мислене. И всеки има вода на да си даде мислене. Да, конкретно кратко благотачни централи, значи може да направи предпоставка. Да. Ако им пише на полицията, дали това може да биде загрозено, медали това да мисля до село, дали може да бидат загрозени жителите на това село, други премагнатни полини и така нататък. Не, значи, в смисъл за сигурност, за безпечност. Да, знаем, че отдевана, че от тайна беше побарана и на локация за предоставница и они дава опит, къде би можело да има, къде они би планирали да поставят нова предоставница. Но това не значи дека ако се явят инвеститори, ако дали един или 20, значи ще имаме още една локация, но може да се яви трет. Значи, они ако се сдружат в инвестиция в военна предоставница, те си не трябва да бидат локации и да бъдат подават от населено место. Защо има правилници на набиране на локации? Дали има елаборат за щетно зрачие? Това е. За правозащита? За Предоставница или фотоволтажни предоставници? Сигурно има и за двете. Ова поставка е за фотоволтаиците, значи они не стават емисии, значи не се во тој тип на што се прави, кој што се прават проблеми во животната средина. Доколку за предоставниците, значи там има други поставки кои што со посебни елаборати се предвидува заштита од некои несакани действия по животна средина. Но това е неправилност. Да, во поставката, която се носи за предоставниците. Ама ако локацията биде подкупена национална градна фотоволтаици и централи, това после самият инвеститор преко Министерство за животна средина добива одобрение, а тук в общината веки не няма никаква. По това ще имаме информациите, бидейки има проблем со неговия локация да се отключат на енергетския систем, постоечки локации, които ще го место, това е за над 10 мега и по 10 мега се представици, които ще има на разполагане Евана. Доколку, значи, станува за приклучат до предоставници, значи сигурно ќе треба со Евана да се дава, ако и се појави интерес за нова предоставница, да се дава локация за заедничка. Това значи дека и приvatен инвеститор може да инвестира во вакви обекти. Случаят на наша територия со ветерниците се поставят на локация, се поставени на локация, 13 са ветерници и самите инвестират до поставката за предоставници. Значи ти самите обладат предоставници. Со далековод. Да, имате предоставница далеко от населено место. Да, на ветерно парко. А вие в Бистрица може да бъдат не мога да е в близина на вие не го знаете. Да, не мога да е в близина. Значи те обично се стават на по-далечени места и това е цяла поставка лобиране на локация. Фактически това събира локация се отредва да е по-далеко от населено место. Да не е пропишено това. Давайте друг разговор. Предлагам да гласаме по точка преговор от това, което отговорите за гласуване на туристически проект от план за парцелация и национална катастърска парцела 21 плюс 2, 23 плюс 17, 23 плюс 12, 232, 230 плюс 9, 230 плюс 10 и 2208 плюс 1 катастърска община Бистрица и Великапия. Кой е за? Кой е за, против? Въздържане? Въздържане, точката се усвои.
локации, които ще може да бъдат отруени, значи потребно е текста да се покрене оставка за отруение на градъчно землище, да бъдат ставени в годишната програма. Значи това правим допълнение на програмата за работа в областта на разполагане с градъчно землище в отрежена собственост на подаващите на общен земеделски. Нови локации, които ще планираме да се направи допълна, се локациите за фотоволтаици, които ще се найдат в по-бистрици, които ще беше свободно на предната седмица, че тази се найде на КП 256 и КП 27+10 в по-бистрици. Повършината на парцелата е 8 хектара. Това е едната локация. Втората локация е за повторно за построение на фотоволтаични електрани, поставени на землище на КП 766, 777 и 850 в Кръждева. Това е съпоръчено от 6,7 хектари. Третата локация е за изгреба на лесна и преработвачка и по-малко забавлячка индустрия в Челец. Там се налага на каталски парцели 15+5, 125+4, 125+6, 160+2 по Челец. Това е съполучено на 2,59 хектари. И локация по непосредна близина на сепарация в Кръждево на граница. Това е повършена от 9,57 хектари и се найде на КП 1255+5, 1255+9, 1255+11, 1255+18, 1255+14 и 1255+16 в Кръвбистрици и 287+8 в Кръвбистрици. Повършината е иsto за лесни и независимощи индустрии. Сервиси и източни. Ред. Далеко и два разбор. Е потребно малко обяснуване разборуване за последните парцели. Да не да поброим, нали? За края, за Пържово и Бистрици. За каква лесна индустрия се работа? Лесни не е задължка индустрия, два. Да, каква е? Шума е било да. Всичко е задължки, магазини се било, що да. Значи стабилът Бог за преработвачки обекти, данни се за земеделски, за прехранване и за префабрикувани шосе елементи и гисерници и гискладища. Национална техника. За сигурно. Паче тук изход на Песок. Изходът на Песок е в самата терен. Но доколко това се пренесе и се служи като производ на суровина за някакъв производ, това може да бъде включено за това. Значи ако се прави погон за подски преработки на подски и така работа, значи може да бъде и за префабрикуване и елементи като иличнаци, значи тези като суровина. В близина, ова се найде в локация, която е в близина граница, която има платформи за изработка на радници, т.е. иличнаци, за подски и за така. А граници ли изкупани са в тази зима? Земището е на собственост. Другото ми е последната парцела, там от нищо беше на актора, сега ще издава прашаш, тази го въдеме не да е от столб от границите на парцелата и тия са предходно направени градъчни, там е едва лесни не за дължки индустрия. Било как в магазин, било що може да се граде на това, между това да е лесни и не за дължки индустрия. Айде, колко сме тия граници, спомняме, че го наградим ли граница и са вземи, че
закон не блокира общината. Не мога да броим, не мора да го отчай купи, не мора да знаеш няма отчай купи. Не може да знае, ама края, че се купи. Не знаем пак. Трябва граем и да се раздолжим и се долбят. Що е направено 5, 15, 10 години, 12. И не е интересира кой ще купи. Битно земя нямаме за продаване, то сега да... Злопоставката може да се яви всекъде. Всеко е да независимо, не може да се доформулира да направи нищо. Значи кой всяка може да я купи. Мога да кажа. Дали се това, може да се измисля, да се свърза речното Не, кога се носене планове, ще е първият план, основният план, кога е носен, това е локо на логическа планска документация. Кога е носена, се направи зона на речна повител, се добри мислени от всички институции и планът е одобрен. Со аутот беше само разработени парцели. Значи, от една парцела се направи, бидейки това беше много голема и беше, не може да се направи отбиване. Граница в този ще подава само парцела да се формира, къде ще се види този. И едната от тази парцела я купя. Това е втората парцела, която ще е съществува. Тая я купя с непосредна, бидейки имаше обект. Но ова е слово на парцела без изграден обект. И съгласно с мисленията се години от преходните планове. 2012 ли е планът? Да, 2012, а 2014 е правена правни съкратизации, фактически слабо се делени парцелите. Ние още това като община сакаше да грани да ни купят сите, но граница и само му беше призалена повършина. Сега вие генерализирате, защо все може да биде Г2, а скицата, що имаме ние, ясно се гледа маркици за обекти, как се гледа изглед на някакъв филен бизнес, значи, предпоставимо и как вие знаете, защо ще вие да... Не, значи, ова ще увима на църтежът, ова ще... Това ти е план, Дона. План с 3 маркици, може да града на сите, 30% може да ги изградите. Аз ако съм инвеститор, може да всякакъв пълен да биде това. Ти може да сакаш како сакаш, ама планът по вие услуги се продава. Земището, градежно по тия услуги се продава. Много прецени си услуги. Да, Това е за всеки план, но 2012 е направен това. Zato što tako plano investitor, zato se kaže. но ова е от 2014. Ова е план от 2014. Значи, Както и да е, он мора да изграда 30% от повършината и после ако всяка може да минува план, между това все пак совета ще се праша пак за тази работа. 2014 мисля, дека било друга начин. да, беше друго начало. До самата поставка на аут, мислам, кога се води поставка за локална логическа документация, от една градна хотела се взима по-голяма повършина, що е водна, по-голяма повършина за да се града. Но с аутът, бидейки ова се делеше с аутът е стигнал, кажемо къде трябва да има обект. И ова е локациите на самите предвидени обекти е извор на планова, който ще сметва, дека тия локации се най-добри. Що не може да значило в момента, дека може да лични локации да биде, но това е извор на планова. Той ще видно е само да има по-мали маркици за градове, за да може той ще ги окупи плацът, всекъв да има нещо така да града. Не на голема повършина за града, бидейки голема повършина за града стана и е повен да се града. На 100 декари, тежко да поставиш цяла маркица и трябва 30% минимум да изгледа. Дойде кой изгледа по-нови се този план. И това са план, програма. Дойде инвеститор, направим се да пак долу и побари нещо по-различно. Да, това може да се прави искане да помогне да дойде да своят побари инвеститор. Значи, доколко се отвиди... Како што е фотоволтаец. Како што
Фотоволтаици се да има, купа сега експозируйте ги прави проектно, пари допълнуване, какви пари не също може да даде. Всъщност случай, да, може да дойде това. Не, кой на кое случай? Бидейки, кога се отупила и на газна парцела, тя се отупила с тия условия, които ще има. И долу, той ще те купи като земище. Значи има връзка, според планът, да ги изпълня връзките, които ще ги преземе, т.е. държава. Он в самата доставка не смее да променя планове. Значи, овој план ќе остане исти до неговите завршување на обврски. Това што значи? Додека не е изграден обект. 30% не, 30% трябва да изгради. Да, да, по законот, но он мора да има изграден обект, за да ги нема връзките кон договорот што ќе биде сключен со општина Великарна. Но после тоа, значи, се движат погреби кои што има го имат на чисто, он може, значи, собственик без връзки, како без връзки може да се покрене поставка за нови градни среди. Ама това веќе не така се разструва. Това е веќе друго, значи, но битно е во пред поставката за окупирање може да се менува нещо. Планът дали оде после сега ги измери, или оде плана своите? От кога ќе си ги използваме връзките и сега да направи промена. Дали оде после това пана своите? Да, ќе оде повторно внесено. Повторно се повторно поставката. Мора новият план, мора пак своите да даде се. Подачата на земјиште е со услови кои што се бидат, што ќе бидат во објавата. Инвеститор што ќе биде иден, не може да ги менува тие услови. Тоа значи дека не може да менува план, додека му трае обврска. По завршување на обврската спрема договор што е за окупирање, он дека е слободен да менува план, да прави нови марки. Ама пак ли има обврска своите да му дозволя? Во тие поставки, ако он сака промени, повторно оде поставка на своите. Значи, ovo ti je колко не важно. Како не се Така, како се направи пробни екскурзия, но се направи нови екскурзии. Не, ако ги изменим, пак да те изменим допълнително. Не, значи, не знам колко беше смразно. Име предложи сега ти како би било во Азоки, како можеме да го направим? Еве ти предложи, ако мислиш дека можеш по-добро да направиш. Етере убаво е елаборирано и на централно мене ми интересира, ако дойде инвеститор тип Дрексел Марш, му треба само един блок хала, тая е нормална, че мора да се смене. Не може да дойде на изграда. 30%. Значи имаме ние програма земя за само с някой специфичен инвеститор, не за всеки друг път. Така е направен планът. Планът е много специфичен. Това е цела забележка. Трябва да се знае, що ще биде това. Не, значи, искам да спомнам дека самиот план кој што го има е почуваме дека много общо. Г2 може да биде това, може да биде това, може да биде това. А тук се гледа дека е како станица на НАСА некоја во пустината, разбирате. Се со парцели каде смята, со стази, това е един мал обект, един уште по-малко, на другия чош има мал обект. Може би по потребата било предходно, 2012 имало да сега ние защо гласаме за потребата от пред 2014 или за сега. Не е важно, не се продаде земището, не се доби инвеститор, ама мисля така да се знае кой е инвеститор, това е цела работа. Било и 14, Ама кажете, това е изпаднало на тия. да се доверя, няма инвеститор за това. Яко, не лапше на паметник и работа. Вие слези правите моя ръца. Нема. Нема да става работа. С тия 100 декари нема. Защо? Може да се яви някакво да купа. Това е го изподобам, така лайк от областта, значи. Това е обяснува, нищо друго. Не викам дека е грешно. Спомнам дека кога се планира аут, законот, значи, казва дека мора да бидат изцртени надписи за градина. Значи не големи надписи, но конкретни надписи. Со 300 долари. Планот на своje видување, значи, Не, и друга работа сакам да кажа. Значи, ако за некои се прави той план, да кажем за Джиро, за Петко, значи, ние не можем да фаворизираме некои.
за как да навие. Така бил направен този план и така ще се предаде. Ако му трябва после помощ от общината, че му биде да даде на помощ. Ние не можем, ако за някои инвеститори ние да го фаворизираме някой. Може било кой да се найде на явна аукция на този землище. Може някой ще сака да го спречи грани, че се яви там. Защо от нас е моментално? За добре програма, за да вземе За вие ставено, за да пробваме да го продадем на някой. може и да не И анимирайте повече лъжи, ако мислите дека има някой, анимирайте исто и за фотоволтаици. Секој што е заинтересиран, дали ще го правите тук, дали ще му кажете колко ще види обявата. Нас ни оприло да заработим повече пари на община и да се развие всеки това. А защо не е ставено до сега програма за продажа? беше по-наставено, то се види дека немаше Интересен. не беше ставено после. И планът, например, така ще направим 2014 не се менувал между време, не малко Това по-трудно. нямаше потреба. За това нямаше потреба. И иска това не е важно. Далеко би това разговор. Да гласим. Точка брой 4. Предно програма за допълнение на програмата за работа в областта на разполагането с отдадено землище до собственост на Република Македония на подрачите на общината Миркапе с 2022 година. Кой е за? Против? 4 против 5 за точките си усвоят. Да преминем Водор Антон, тук мислям с урбанизъм за Ношвин. Точка подреда брой 3. Трета подборка за доброволна на групата за стипендиране на талентирани ученици за учебната 2022-2023 година. Варвам възлагач от общинска репрезентация, комисия за стипендии. Како што ви е познато, нели беше распишан јавен конкурс 14.9.2022, кој што траеше 15 дена, заврши со 30.9.2022 година. Согласно нели резултатот од конкурсот, ние имавме изготвено извештај и конечна листа на кандидати за избор на ученици. Во конкретниот случај станува збор за лицето Ивана Најдовска, која што беше избрана со првична одлука, која што донесена на претходната седмица, меѓутоа по инзистувањето од наша страна Ивана даде изјава дека не сака да прифати стипендијата поради нејзини лични причини и поради тоа ние даваме нов предлог да се дополни претходно донесената одлука со следните двајца кандидати, тоа се Моника Карантилова и Андреја Јовановска, и предлагам овие двајца кандидати затоа што имаат ист број на освоени бодови, согласно извештајот и листата. Двете се со освоени 30 години, едната е од 4-та година во Кирил и Методи Неготино, а Андреја е трета година во исто така Кирил и Методи Неготино. Согласно правилникот постои ова можност, тоа е веќе предвидено, доколку во член 10, доколку извршеното бодување на комплетните и навремено доставените пријави се појават кандидати со изброј на бодови, согласно материјалната состојба и се, значи постои можност, доколку советот се согласува со тоа, да се предложат двете и да се одобрат наместо 3, значи во пат 4 стипендии за ученици. Да, некој советници два разговор. Да, Јас би сакала само да сугерирам комисијата која направи избор, за да не се случуваат вакви работи, да се усогласат сумите кои што се доделуваат на учениците на средношколски и со државните стипендии. И тоа што имам сознание дека тие се малку повисоки од тие што ги доделуваме ние, за тоа се откажува во однос на тоа, нели да се земат поголеми суми. Сега не би сакала да направим во конкретен случај, сигурно Не, во имам общо случаи. За факултетите, исто стипендијата, крај на се 3000 дена, ако не се лажам, тамо е 6. Значи, ако планираме, ако сакаме да бидеме хумани да даваме средства, би требало да ги усогласиме со тие, па да имаме луѓе кои што деца уствари кои што ќе ги наградиме тука. Да биде иста с висината на стипендијата дека и учениците во овој случај исто 3500 денари
за ученици. Да, за Това е единствен школа. изход кој што може да користат државна стипендија, да не користат стипендија од други институции. И една од причините е тоа што има на Затоа мислам викам дека граде треба да се биде оваа предписани три школсите. Да, и што ние како нели орган не ги ограничуваме, значи да тие взимаат и државна и стипендија од нас, меѓутоа условот кај државните институции е поинаков. И претходно значи видовме дека треба да се направат одредени измени во самиот правилник и се надеваме дека во најкраток период значи ќе се состанеме и ќе ги видиме сите тие значи како да кажем недостатоци кои што претходно сме ги увиделе и кои што можеме да ги на некој начин согласиме со тие студенти, со просветот и други. Началото два разбор. Ја мислам, пошто ги зелат мислите критериуми да ги има како за државните стипендии, или да се намалат критериумите за може и други луѓе други мислам студенти со помали критериуми да ги взимат стипендиите, или да се подвижат стипендиите и да бидат тука. Значи треба да се отгледат тие две опции. Това ми е забележка. Мислам дека комисията за некое време трябва да се остане, да даде некакви предлози на некоја наредна точка на совет, да се разговара како е најпаметно, со какви проблеми се соочија и да најдеме на нацрт план, после тоа да се изгласа како би било за наредната година и тоа да го направиме уже сега, за да бидеме спремни час по-скоро за наредната година. Значи, нямате друг два разбор. Никой не е два разбор. Никой няма разбор, казваме да гласаме по точка подреден брой 3. Предлог одлука за формулиране на групата за стипендиране на талентирани ученици за учебната 2022-2025 година. Кой е за? Едногласно. Точно да се усвои въпросът за. Следваме да положим по дневния ред, точка подреден брой 5. Предлог оперативен план за действително до зимски условия на територията на община Недеркапия 2022-2025 година. Го покана ръководител. По-влада. Добро, како секоја година, знаете, овој оперативен план во престојната зимска сезона, општината има обврска да изготви план за действување во зимски услови на територијата на општина Недеркапија при големи снег и други несреќи временски непогоди. Во овој период, значи за престојната 2022-2023 година, општината има склучен договор по пат на јавна набавка со правно лице кој што ќе ги извршува тие работи доколку има потреба за интервенција по локалните патишта и улици во Недеркапија и во населените места. Така да тој договор е склучен и од таа гледна точка, значи тука сме комплетирани. Во оперативниот план дадени се, значи покрај оператор што треба да ги извршува тие работи, дадени се и сите овие улици и патишта што покрај оператор ќе изврши, например, рачното чистење на снег и мраз во зимски услови од страна на јавното комунално предпријатие Бошова, кој што во табелата описно ви е се извинувам дали е поделена корекција, кој што ми изврши корекција на делот во површините и делот во описот, затоа што не беше некната новата улица 11 октомври, новиот мост и улица број 3 догоре, пошто има тротоарски дел, но ги тие ги летнавме, и корекција на површините. Така да таа табела ви е во точката 1 и описно исто. Понатаму во оперативно план даден е еден преглед на јавното предпријатие Македонија, кој што ги чисти покрај автопатот кој што е приоритет број 1 за нив, ги чисти регионалните патишта кои што се на нашата територија. Во случајот тоа е R2 137 Недеркапија Корешница Бистрици и Кошовци и R29 177 тој е од
приоритет, като што поимната терминологија, ДНКП песица Барово, но покрај тоа во јавното предпријатие чисто во ДНКП и обиколницата по Пеломеска, обиколницата до нивниот пункт и делови од градот, или тука во центарното градско подрачје. Така да од таа гледна точка сме од нивна страна до сегашната такса. Да не должам многу, ова втората точка, вака често пати е како тема на дискусии во поранешните совети, така да тој е преглед на механизација и алати на субјекти во овој ДНК, кои дополнително може да бидат вклучени на чистување на улиците. Тоа значи дека тоа е само еден преглед на сите оние субјекти што имаат таква механизација која што во даден момент може дополнително, значи дополнително покрај оператор, ако не дај Боже дојде до таква ситуација да не може нели оператор да одговори на тие речеме потреби, да бидат вклучени таква машина која што е во тој даден момент потребна. Сме имале во минатото и такви случаи, кај што има потребна друга машина, а во овој преглед се тука дадени тие субјекти со телефонски број, со контакт, со каква машина да се предлага, така да тоа не е само еден помошен податок, да речеме, како има, како има. Но тоа што сега да не може да прати, имаме определени случаи, значи оператор беше превада цена, со камионот да може да испадне горе, значи може да друго воза. Не возам да го радам, за тоа е тоа. Не сам дека јасно ќе биде. Коите стандарите јас не би должен, но има нешто. Тоа што ова стандард од 2008 година наваму, значи имаме задолжение да се прави што беше стандард за делување во земјски услови. Ова влада дали два разбор советници? Само Не. Со година немаше снег, тој се година беше малку и немаше потребна интервенција. Тоа е тука е ставено. Лани имаше преклани да немаше. Не, лани немаше. Лани точно. Пред тоа таа година баш за Свети Трифон беше тоа. Идеја така за корешница Бистрица, тоа чистини и тука не започнало. Баш на Свети Трифон беше тоа. А лани немаше. И ова нешто да речеме таму да напишеме над 10 см, од 10 см. Не се чисти тоа што е. Некои стандарди. Некои што има потреба за тоа што од трета, четврта категорија ги рачунат Македонија пат регионалните патишта, некоја што имаме и ние потреба, пошто заради итноста на граѓаните не можат да функционират, т.е. додат на работа, негдеш и регионалните патишта ги зачистуваме до еколата цел да се возди и чистите. Ова не е на част на нас, така да проведе јавната набавка, Така е на част. под част работен. Од работен час, зависи од која градежна машина е. Така Два типа да не имаше. Где различни не имаше? Па, каде е тоа? Уствари тоа се компонентно тако договор не е. Што имаме ние техничките услови што треба да се. Лани јас ако е по истата, ако имате разпишано со две различни цени имаше. Да, зависи од машините, нели, како ради таа чистост, некој работен час е тоа. Удолжението веднаш да е така напомише различно машина. Последната е по опция. Ова е кај да се, да речем и тоа, не е како во некои други општини паушално, значи кај да се по-извршена работа. Добро за нас. Затоа што во други градови, град Скопје се тја конкретно. Водот трошат големи пари, Големи пари, али а може и да не заврне снег. Скопје немаше интервенција, мислам дека немаше. Сега ако върне много снег, ще правим Алекс. Кој го подпишува работниот налог? Работниот налог, па ние, јас. Владено принцип и свеки 20 комунални редари, јас одам со нив, има чистина снег. Гледаме да речем Колку часа? Часове, околу таа, така се изпача. Некој друг дали го разбор? Зора? Удобно говор, пред малко. Значи, мене интересуваше да ме храните на договор, там член 4 пише договор да се сключва за време с период от 1 година с трета наличност подпишуване на договора. Значи, договорът е подписан на 21.11.2020
21, 11, 23, Да, ке е важно. да, да. Значи ще видим покритие в случая, ако 11 месец нещо до година. Он ще видят ангажирано. Така? Преди стикувањето, колку му е потребно зависи од јавни набавки, да разпишуваат први нов договор, до тогаш е важечки, таман овој се раскинува, почнува другиот на важен. Сме останали и така затоа што паднале некојаш не се јавиле луѓе. Знаме до година имаме проблеми. Али тоа е тоа. Како? Оператор е за... Сега, Вилтранс, како се вика, да. Вилтранс на Джемо. Од извршена услуга е... Да. Колку часа ќе изработат, толку ќе ме тоа. Треба да разговори. Имаме оператор, спокойни. Епа сега. Инако имало и други случаи, например, да закъснете заради тия работи, да забавите да биде явната набавка. И февруар фактически до наредно февруар и фактически и зимата сме обезверили той. Това така се преклопува, да. Това за притеснение. Епа ясно, да, но важно пак крие си наредно. Дали това разговор? Закриваме разговор, проведем гласане за точка 9.5. Предлог оперативен план за инвестиране за зимски услуги на територията на община Белокапа 2021-2023 година. Кой е за? Едногласно. Точката си усвои. Точка по дневен брой 6. Повторно влагане на възраждач, предлог заключок, гласуване извършва elaborat за процена на щета от женска или не. Вие? Ти се Да. Предлог заключок, гласуване на извършва elaborat за процена на щета от временска непогода, градска запад на община Великакра в месец юни 2022 година. Да. Така, сега, значи, elaborat ще трябва да го кажем в публичната комисия да даде по-минен съвет. Минатите от съвет за малко негов фактов материал, който ми беше даден така да за овој съвет. Мислам, некоја комисия така е касно, не е касно, и то ще има определена година. Меѓутоа, што има много податоци, што треба да се донесат, за тие поделите много работи, така да и пеа и доста оваа година и доста баратели за проценти на щета. Ова не време, како се сетјавате, од 23 юли 2022 година, проследено беше со Врнежот град, Врнежот още град, на територията на общата Великакра, зафто по-големи делови от общината. Най-погодни беа половата на село Корешица, Копанец и другите места. Викани Великакра исто имаше от Врнежот град, Пръждал и така натам. Че беше зафатена вкупно от обработената повършина от земеделските насипи некъде около 189 хектари, от кои лозов насип 180 хектара останала на овощни насъди, индустријски култури, тутун, пиперки, доста и така натам. Тук се прикажени, значи, покрай во повършини се прикажени во тонажа, значи колко е ощетено, колко е изгубен род в тази количина, например, е 1664 тони грозие, 7,4 тони овоще, 5,5 тони индустријски градинарски култури и така натаму. Со увидот на лицемесно од страна на комисията за проценка на щети, формирана од общината, значи се беа подесени 238 барени од индивидуални земеделци и 2 правни лица. Значи, со увидот на лицемесно на терен, процентуално проценката се движеше некаде од минимум 10% па до 70%. Значи, 70% најоштетени беа местната викани Копанец во катастарската општина Корешица, но и дел од Бистрица. Тоа Копанец, исто зафаќа во Великакра 70% исто проценато Церот, место викано Церот, и останатите површини што се на други
днеска викане от кадастрските общини са по-малко процент, се движи някъде 40-56 в зависимост от местоположението на самия насад и така нататък. Дадени си табелите тук съгласно методологията за проценка на щети, табелите и образците, които се попълнати. И аз не би ги коментирал, тук имате го на ум, значи това са сбирни прегледи, изкушни да кажем така вкупната щета, що комисията беше извършена на земеделска политика, изнесла 27 милиона 769 669. Толкова значи оценетата щета от ова временска неприлика. И сега тук во табелите са дадените частите ония параметри, които ще се бара и така наставно по тонажа, имате во земеделските, башка по кал, всички тия табели. Това е ясно, мислям така. Благодаря, Владе Голово, мисля, табелата е Рина. Дали някой да сбор, odnosno ova točka. Planče? Аз би пращал за табела брой 3. Dobro, tabela ili Šrnula 3, ima jedna Šrnula 3. Табела 3. Преглед на щетите на деловите субекти. На деловите субекти, да. Броите тук ще може да чуват 125, 324, Попова кула 125, що е за 125? Това е... Емша, Боел имаме... Това е водена ли е това? Воилена дена. 449, точно тук две табели се дава воилена дена ручно. Воилена дена ли, например, аз сега, ако ще го пратам в 20 милиона, нема 660 денари на края да ги напишам, тук ще биде, как да беше, 769 хиляди. Значи, после записката, после редаката, значи не... Добро, не е това прашенето. Да. Попова кула залозуват ли нас? Да, залозуват нас. Емша, Боел, среднотрежните води? Исто залозуват нас. Може да знаем как да го води нас. Не Емша, во Кал Пръждово това. Кал Пръждово това Емша 06, инако ако вака за пояснение, това е на покоен Едис. Он го има купен, вече. Да, не Емшата, така се вика, иначе жената на Едис, она е управител, она е си управител и не знам защо се вика Емша 06. Това не ни интересира. Да, ама не е повързано нищо, нищо не годи, защото не е важно. Не е важно, така. Значи, во Атор на село Пръждове. Как се каже, ще не е това тук. Важно во на наша територия. Инако това е водена територия. Ти кажа 200 и колко барени. 238 от различни и от там. Комисията, имаме член на комисията, колега съветник, усите 200 изкуство на терен, студенти се виждат. Оценка си извърши едно друго. И аз на всяка вик, който говори, че на комисия. Шибак колега си извърши сите барени. Бяха доставени сите барени си извърши. Значи ние от терен, 14, значи около 14 дена. На терен беше много напорно. Башкият период беше тук. И не ги знаеме само ние по катастърски, както се днес викано, а инако се... Въздушно на всеки барени си известен. Да. Според местото викано. Тя на всеки лози место викано. Значи, пример, Чифлик, от Чифлик около води комисията около претежно с друго с проценти вишето носителя лози. И оттам са включени с проценти. Имате записи по всеки Има сесия. Знаеш какво, сега да речем в една област, да че видиш 50%, това е другото до него 50%, не знам защо си да има примери, които спорто гледам. Да,
така бе, там бе ударение, това ударение. Трябва да по... Успокаем тук цел. Тия руки барници бяха Да. Там е по-малко. Варници не сме слушали да кажем. Они се стручили на най-малко. Не са думи с просто. Але на тези стихте. Хвала Богу, да си спадна на терен. Как ще го процениш, ако не ги паднеш на тема? Много голяма сума. 20 милиона бака, сега ще ви кажам, последните ще бяха изплатени, комисията е получила да дава Само малко, да, се слушали. 10%, 20%. За града 2020 ще беше повече корешница беше така. Ще изплатено бяха 20% от вкупната сума. Що значи от 20 милиона 20%. Вие ще беше за измазливането, за измазливането 2021 и 2016 сега до това. И втората там ще трябва да даде до края на годината 10%. Значи беше, ако било 16 милиона, милиони 600, а после ние ги разветуваме тези милиони 600, това по 10%. След да добием. Ако има прочетета, не знам, 100 или 10%. Ешки ден си инфлация, колко ще е процент? Не за нас, за всички от 10%. И фала му и на тия ще се вика. Добре, добре. Ще искате да развиди. Това ги всички е лаборатно. Ние трябва да го доставим това, дека сме съгласни и сакаме на гражданите да го помогнем. И от 2015 е доплачени с спорта, който 16 ли беше? Значи, се оглава, аз съм говорил Варя, това точно като Совет, така е комбинатор. Значи, на Совет така е комбинатор лаборатор. Камера и се отпущаме. Пущена е камера. Айде сега един по един. Какво ми се лигае? Е така, значи, оглава, Още от юли месец. Сега сме на един. Ова ще не е това. Ще да вземем и вземем 20. Вака, и у юли, не е невъзможно да се плати точно у юли. Не може да точно Човечки фактор е значи това не е на компютър решаване. Е, така. Комисията да аз просто вода си много по-дължи се внеса за всяка парцела. Значи имаш ти един човек, ще има, не знам, дори на 20 имаше някакъв 7 парцели. За тия 7 парцели трябва сорта на грозие, вършина, очекувано приносва всяка парцела. Значи много по-дължи се. Когато се нараня тази база на това човек, просто се пада от нея, за да се постигне. Ами сега. Абе, месец време долу от 2010 до 2016 ни една щета поне се изплати. Значи вие пък ги изплачат всички щети. 5 месеци се отпуват от работа за тази работа. Сега да кажем, и да е шатено това, комисията се установя краят на годината, за наредната година, ако биде Изплатата всеки ще биде наредната година. Няма да бъде журиста текъл на година. Да, мора да биде по наредната. За изгласуването По наредната година мора да биде. И 23 ще изплачат. в февруар, март 22. Ще цяла година после това. Мисли, що мисли утре, за нашата част трябва. Имаше и по територия от цяла Македония. Той, що приватно си го осигуря, по-бързо ще си вземе това. Това е помощ държавна и много по-бавна сектор. Това е сектор, че за субвенции, аз имам приватен сектор, субвенциите за влада, че вземем от година влада. Така, бъдете се направят среща и почна да се бъдете. Дали някой друг това разговор да освободим от възлагача? Не е варя никой това. Колеги? Добро. Никой не това разговор, ще бъде предлагам да гласаме под точка 11 брой 6. Предлог започва да установим на следващия лаборат за процена щета от Временска непогода град, ще е Запад и община Демикатор на месец юни 2022 година. Кой е за? Гласвам, точката се усвоя. Благодаря, Младен. Предпоследна точка, брой 7, раздобуване на бавене на физически и правни лица е покаран председателка на комисията за финанси. Не.
улица. Сега ќе ви читам барањата, барањата што помина на комисија. Од скупно 4 барања, 2 комисијата одлучи за последно следно. Станува збор за барање од Трајко Костов. Барањата мислам дека сите ги имате објавени. Каже комисијата за финансии ги има, да? Станува збор за пожарен простор. Комисијата донесе предлаг, односно да се доведе до субтилите. Това е гласно за. И следно барање од Јорго Чучев. Станува збор за детенце што биле повредено во сообраќајни несвежи. Имаше поставено на медицинска документација и комисијата за ставка да бъде гласано. Нещо поминава за насочност. Благодарна председателке. Последната точка – съветнички пращане за бюджетно ограничаване на кредитите. Последна точка е днешният совет от дневния ред, относно съветнички пращания, ограничаването по трисите. Колеги съветници, дай да ги има пращане. Интересува поставката дали се още стоите на стало за местото за автобусната станица. Сега да. Я, като съобразен инженер, изрично предупреждам само поставката да тази поставка ще бъде върху престилите на някой друг начин да се начин за нова локация и това. Понеделно случай бе свидетел на строен удар, облизан на железната станция Манджари, тъй като владеем за 16 години си запали и тежка здравка на состове, които се издържива до двама. Значи, там се работи за 25 волти, много близко до железната станция на Манджари. Аз не съм как това толкова, аз не съм как инженер за железните столите. Кайсек на маста, така че никой не може да преди да помогне, да се да още както болест план на бъдещето. Да се бъде специални отдела, съобщителните апаратни, да влезе що и помагат на болест. Рачването дека жителите да спомнуваме полосе, да помагат на полосе с радиус от 2 метра. Условия с времена влажност, магла, дожд, зимски условия, помагат на полосе с времена за полуполовина метра. Съответно, този работа е издигната до 2 метри, значи, цялостната висина е 6 метри, значи 2 метри до 4 станува само 2 метри сигурностен безбедностен пояс. Когато автобусът дошъл да се паркира, а има метър и 6 висина, я не ви гарантирам. Не да може нещо да се случи от безбедностен аспект. Ви опозорвам, предупредвам всички съветници добро да размислите началната за регулация. Защото не трябва повече, трябва една да се случи дневен настъп, защото може да се случи трагедия. Не знам какво се случи. Може това да знаете някой друг начин, друго решение, само да заради безбедност. Не вика нещо само да спреча на другото, не вика заради сигурност и безбедността. Трябваше беше сликата понеделка, защото пред мен се случваше там. И аз бях той, защото него рекламатът на болест, значи, защото бях отдело, изолаторско отдело, за да можем, за да го заземем поясът, за да може да приеде пожарната и бърза помощ. Зуки, ние сме отворени секваш за работа, значи за да ми кажа къде трябва класична автобуска, не знам си по големини, няма не знам толкова фреквенция. Все пак сигурно при проектирането на проекта за тази мала мини автобуска станица с паркиралища за летните автобуси, за мен това
пак сигурно пред се безбедност. Инако оно што го зборуваме, за нас е много скъпа варианта и разговаряме веќе со неговото две компании разговарят, изплатили устав, за да не капа да има писата руска, а не тия фирми не са заинтересирани ono što предложихте вие, между това все пак и да я направим там за локацията, що я предложихте измежду Мак Петро и железничката линия, все пак Лужито на един начин могат да преминат пак покрай тия мост, покрай тази железничка от Безина, за да излезат от другата страна. Мислям дека безбедността е да не речем, каже речи е слична. Между това все пак. Аз съм се отворен за разговор, може да ги разгледаме, може да наеме някой експерт за безбедност и да видим доколко оценен, дека не е безбеден той дел. Близо железничката, ние да смениме планове да пробваме нещо друго да правим. Инако да кажем дека, не знам, може наредните 5 бушата ние трябва да направим експроприации или платни пианини, що сте на той дел и не да може да я изградим истина. Ние проектирането почнахме да го правим пред 3 години. Ние не всеки проектиране на Совет. Поминува се още землището от Македонска железница, в този момент може да успеем да добием да е на Република Македония, т.е. на общината и го изнабират това с сегашния директор и мислям дека за да може да по-безбедно нужда ще бъдат най-рано на работа да бидат запалени. Корешници и истиници исто имат проблем с осветлуването си. И с уличните. Значи, кой го регулира това там? Фирма е... Фирма е между това. Всеки път, ако ви има проблем, най-често ми се явуват на мене и му давам броя за пълнителна фирма или аз веднъж реагирам за них. Значи има проблеми, не да няма, има проблеми. Между това тия се явуват най-често. Силен ветър да такви работи. И това сега мислям дека се надминати и това у момента дойде ги го правим овој систем може би цел месец, по тој момент наш проблем. Мислам това далеко да кажем. Общинска администрация и вие цел община се спрема божество за надената резултата. Да. И аз пак ще се задържам поне на този път на транспарентността на нашата община. Защо не вземаме един пример, бар от нашите околни общини, как функционира и защо се там на транспарентността на табелата, а не спреко нас. Защо не вземем един пример, от съседно Невотино, как они го организират странаите на бържите. Значи, няма нищо да не плаща, ако ги преземем от тези активности. Местни заедници и нас не построят, само на хартия. Ни на хартия не поставя. Ни на хартия не построят, значи още по-лошо. Пак до 2000 и коя година не постоят местните заедници, така правни субекти. Не. Значи, От 2007-2008 година не постоят местни заедници. се отварят щампови на площад, посите мали местни заедници или по селата, идеи, предлози за бюджет. Защо ние да не преземем нещо от них? Я мислям дека секретарът да разговаря, пак трябва да разговарям. Значи ние вече бюджето трябва да е при край и ние пак си го правим сами не тук. Дека- Защо да не видим по-отворени? Сакам да кажем, отворени за идеи. Да, Не, да, може да ми отговорите дека всеки може не тук да даде идеята, да, ама по-друго е... гражданите да го правят. Потпълно се слагам с тази работа, мислям дека наблажен му даих налог общината на дела, да говоря во 4 по-големи села и Димиркапия, као 3 местни нели места, да събереме граждани и да даваме предлози за бюджет. Това имам нещо превземателно по тази работа. Ние бевме јас одлажувам по населените места, ама само во сработка со жени. За жените ги собраме, исто имаа предлози. Това беше как пред, значи онака првата фаза, кај што имаме предлози од една страна, дел од тие предлози се више средени, како да кажем се, и забележките го шукали. Че имаме најава, тај ден по толку часот сме во селото Решница, секој кој што е заинтересиран и сака да даде предлог за новиот буџет, като дојдени за вас транспарентно, објавено или предопределено. Или се посетниците, ако предлог, зашто да не? Това го правите общини, зашто да не го правиме и ние. И около тук и транспарентност, пак морам да ја подсетам, сме со многу слава според
активна транспарентност за 2022 се наложиме во исти Кошовско, Власница, Чучур, Сандово, Врапчишки и Гутал. Во Слаба, позади нас са само за Великово и Рачиново. Да не зборувам за транспарентност во общините во Вардарски регион, убедливо последните девети, и Росоман, и Лозово, и Чашка се пред нас по транспарентност. А цело това влево тази транспарентност. 10-13 точки вие ще видите мен тук и все влево транспарентност. Мисля, че трябва много повече да това. Се слага, пътно се слага, ситуация е супер задумичка. Началам, че ја мислам дека не треба да вземем пример од соседно Неготино, таму ништо не се гради, Неготино треба да вземам пример од нас, од Демократија се гради. Сакам се да прашам за улицата во село Чифлик, ме прашуваат жители што живеат таму, повеќе почна со асфалтирањето. Гледав дека во скоро време се постави канализација таму и се заинтересирани повеќе се почна асфалтирањето на таа улица. Вака сега да ви кажем и около тази работа, негде на около колко били бройка на се експроприации почнаме? Значи, съгласно Великият обрат имахме 47 значи поставки за експроприация, от които 11 бяха с землища на Република Македония, значи 37 трябваше да спроведиме. Първично пуштихме 22 и изреализирахме 19. Сега, значи, повторно имаме още 6. Значи, това се за повършини, които бяха некъде на 1 квадрат, 2, 4 по-мали повършини. И ни остануваат още 5 значи, предмети, како да кажем, за 5 катастърски парцели. Меѓутоа, овде треба да се прават одредени промени, затоа што во меѓувреме станува збор за земјиште кое што е отуѓено, земјиште со незапишани права и едно лице се наоѓа во Словенија, мислам дека беше. Да кажем дека луѓето не се противат, значи од овие 19 кои што досега ги спроведуваме предмети, не прават значи никакви обструкции во поглед на одземањето на земјиштето, дури како да кажем се изненадени дека и тоа во најблизок период дека ќе се случи. Една имаше само експроприација која што не се согласуваше со висината, со вредноста, односно со проценетата вредност, меѓутоа сето тоа значи води кон друга постапка, имат право значи на судска постапка која што може да се докажува дали она е таа права пазарна реална вредност која што ние ја нудиме, меѓутоа до сега други се, како да кажем, успешни. За жал сега овие пари што ги користиме со Светска банка и мора да имаме 100% експроприација. Имаме два проблеми и кажем така проблеми. Едната жена е по-възрастна жена, што е во Америка или Канада, таму некаде, каде што името е на Сокопот, не така ли беше? Да, има значи направено да, оставинска постапка. Значи таму станува збор за 6 метри квадратни со собственост на маж и жена. Меѓутоа сопругот е починат, нема спроведена оставинска постапка, жената се наоѓа во странство. Мислам дека брат неизин живее во Чифлик. Да, сака човекот да сакаше да помогне, значи да даде жената полномошно таму да го достави, да он значи се јави во постапката за експроприација, меѓутоа и да го даде тоа полномошно затоа што не е решена оставинската постапка, не можеме значи да спроведиме и ова мислам дека во Лјубљана што е само да, во Словенија има сега таму некои од служите од Чифлик се разпрашаме да најме некакви контакти, тоа ќе се заврши сето овој процес, сигурно ќе трае месец до два, би можело многу брзо време да се заврши. Толку да ќе карате Јас се прашам колегата, како се гледа да му давам демократија? Пален, съветнички прашања се влада, фекална канализација село Чифлик и фекална канализација Корешница. И тие си мислам дека веќе во завршена фаза проекти кои што се реализираат преку Министерството. Иначе имаме финанси подобрено доста, само не ги разпишевме да не се продолжуваат рокови или таков став за земавме, да ги разпишеме на крај на февруар.
и това за 3-4 проекти, за да може изгледувачите да не ни продължуват договорите, да не трябва до административни бюрократски работи, ще ги обявим и те не трябва да трябва. Во постапката за јавни набавки секогаш и до сега увидовме дека доколку склучуваме договори во зимскиот период, значи ние се соочуваме после со проблеми, продолжување на рокови за реализација на договори, склучување на анекси и заради тоа што имаме поголем временски период каде што треба да дадем извештај дали тие се реализирани проекти, некаде до ноември до година, значи решивме да ги спишеме после На крај на февруари. Да. Асфалтирање на патот за Коприсора. Значи, ни ветија дека од Македонија пат, значи влеземе сме во програмата на ЈПДП и тоа ќе биде првата работа што ќе изведе Македонија пат поддружница Белец во наредната година. Значи, до март мислам дека имаат зимско одржување, април месец ќе завршат. Мислам дека ќе отпочнат. Да. То се пречи пак и јас тоа ќе се завршам сега. Мепов ще изкопал Бистрец. Кажат ли дека ќе одиш на Уви таму да се Он доме да се тони, мислам тони. Као таму да пуша. Не е мал. Како не е покрај И па така не е исто, значи на тој дел нема тротоари и исто направено тоа што беше. Што беше исто? Да. Ами калата е на сета вам пушува. Затоа си јавнаш одма веднаш, значи после совет, веднаш пониот и на терен и ми кажа дека се е борето од нашето договорено. Значи комуналниот инспектор отиде веднаш, значи утре ден тоа отиде после совет. Пред совет завртив 11 октомври, бачите е доста има, што отвориме тоа проблем што му враќа од Вака се. Првично таму 100 пати истот мора да го правим. Значи нека си ги извадат улиците од канализацијата кога не сакат да имат проблеми. Нали е проблем? Тоа му е кажано на исти луѓе, затоа што абсорбцијата на сите тие кровови не може да припане на канализациона мрежа, што е само предвидена за канализацијата. Значи во канализационната мрежа се поставени и сите улици, каде што имат и вакви атмосферски води. Кога ќе се изведе, значи атмосферска канализација на тој дел, кога ќе се вклучи во посебно. Аз почна со таа постапка и сега немам толку проблеми, уште да вклучат две да се ги извадат, како се вика, атмосферските и да му течат во бавчите, значи нема никаков проблем таму. Сега за сега, на нас ќе биде едно од приоритетите таму, зашто ќе почне да се прави проект и ќе биде еден од приоритетите да се направи атмосферска канализација, меѓутоа се до тогаш треба и они исто да направат. Значи, затоа што сета вода, замисли, од сите кровови која има пораен дошт, од сите кровови влева во канализационната мрежа. И вие јавно да имаме таму, пак нема да биде решен проблем. Значи мора да има две заседи. Према буџет сега за нареден период, предвидите средства за тоа. Може да предвидиме, значи треба да имаме, како се вика, првично проект и ќе го ставиме со ребаланс дополнување на програмата, до година ќе се направи. Градите други има прашање? Интересира да каде се игралиште? Кој играш? Малко игралиште, што... За футбол? Да, прва фаза е завршена и влезли сме в програмата пак на млади и спорт с 6 милиони, за да се завърши. Се надяваме дека главно ще завърши. През това година трябва да се разпише и да се продължи на от млади и спорт. Знам на не се работи. 6 милиона се завърши там, сега още 6 милиона преко млади и спорт, значи влезли сме там в програмата и тие ще ги подпишат. И че го добравим игралището, ще не стана да ще близо 2 милиона динара. Те 2 милиона динара, ППМ спонсорира само дел от футболски терени, а той е посъедуване на преговори последен слой. И вижте сме го преговори с тот председател на Белец. Вижте сме преговори с него, значи и това одобрение не го даде човек. Да не ги е добро още 2 милиона за да давате, така че дойде където стои. Друго прашање? Нема, трябва да му да разговорим следващата седмица.